Мама, нас как вървам? Спазва с кнесет. Нищо. Какво правиш? Заче запад. Echt Gräbencheck nicht. En vojan
Като рече това, дух не им казва: приемете Духа Святаго, на които простите греховете, там ще се простят, на които задържите, ще се задържат. А това един от 12 наречен близнак не беше с тях, когато дохожда Исус. Другите ученици му казваха: видяхме Господа. А той им рече: ако не види на ръцете му белега от гвоздиите, и не туре пръста си в раните от гвоздиите, и не туре ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Entonces el otro vino quiero, primero sepulcro entró y dijo quiero, oh, slava tebe, Верната си молитва към Господа. Господи помилуй, Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже. Мирим се. и Твоему, Преко им главите си. Отца и Сина и Святаго Духа. Уважаеми господин кмете, възлюбени Господи, отци, братя и сестри, Христос възкресе! Ето, че ние тържествено, радостно и въодушевено празнуваме светлото Христово възкресение. Радостно и тържествено, защото Христос победи смъртта и ни дарува вечен живот. Това беше уловката, която всемъдрият Господ постави, за да улови врага на нашето спасение. Дяволът, който измами нашите прародители да извършат непослушание към своя Създател, смяташе, че и този път е победил, след като виждаше как Спасителя, Божия Син, го оплюваха, измъчваха, сложиха му трънен венец, разпнаха го на кръст, като най-големите престъпници, така са постъпвали в древните времена, и го положиха в гроб. Често пъти или някои така мислят, че като затворят устата на някого, истината няма да излезе наяве. Но не е така, братя и сестри. Господ е дълготърпелив. Често пъти ние роптаем, че добрите страдат, а злите като че ли благоденствуват. Но трябва да знаем, че това не е за дълго време. Както и Спасител. Като Богочовек, Той възкръсна и победи врага до нашето спасение. Така рано или късно